Qual é isso que tu conhece a cigana bogarska? A palavra que você sabe, a única frase que você sabe. Dobro outro. Dobro veče, bogodarian. Мислиш за български език? Нека почнем така. Се аша да лингва булгара. Е ума лингва дифисил? Компликада? А принцип си, vamos ver com o tempo. За начало да, сега ще видим с времето. Доволен ли сте? С нравите на футболистите, има българи, има чужденци, това е един много космополитен отбор. Então, o nosso time tem de cada uma nacionalidade. Você já acostumou com os búlgaros, que são um pouco diferentes? Eu estou acostumado a trabalhar em países diferentes, com várias nacionalidades. O importante é você saber se adaptar à realidade. Работил съм в различни държави с различни националности. Най-важното е да се адаптираме правилно. Доволен ли сте от свършената работа по време на подготовката и какво ще трябва да направите преди началото на сезона? Não, começamos um trabalho, né, aproveitando tudo de bom que já existia e, logicamente, agregando algumas ideias. E a satisfação é que os jogadores, em pouco tempo, têm demonstrado que vamos rapidamente. Така, започнахме една добра работа да надграждане това, което са постигнали до сега. Много съм доволен с играчите и все още има какво да се работи. Но няма да стане бързо. Всичко с времето си. Видяхме някои от новите попълнения, като Антон Недялков, Григора. Имате ли вече впечатление от тяхното състояние и защо не ги пуснахте поне и за малко да ги видите в игрова обстановка? Okay. О Драгош и о Антон, о латерал Кишулов. Não, o Anton está passando por um trabalho físico, né? O Dragos sentiu um problema e por isso não pôde atuar. Dragos tem uma leca boca e por isso não participou do sigal do controle. E Anton se está se preparando fisicamente para entrar bem nos jogos. Готов ли отбора като цяло за двете предстоящи сериозни битки? Първо Суперкупата, след това Crusaders. Copa e depois Crusaders. É, nós temos que estar prontos para todos os desafios. Né? A equipe tem trabalhado bem, deu boas indicações nos jogos amistosos que fez, especialmente esse último. Né? Ми трябва да сме готови за всеки един матч, за всеки един предстоящ матч. Отбора показва добро ниво в контролите и трябва да сме супер готови за следващите два матча. Имате ли какъв футбол искате да виждате от отбора на Лудогорец? Масо ти ме трики и задълки ме да Лудогорец. Типа да футбол да се кери госта. А question não é o que eu quero. Не е това, което аз искам. A questão é o que nós necessitamos. А какво има и ние нужда? As necessidades sempre serão prioridades em relação às vontades pessoais. Нуждите са винаги приоритетни, а не личните нужди. Eu quero uma equipe equilibrada, como todos os treinadores querem, e competitiva. Искам един добър отбор, балансиран отбор и да има вътрешна конкуренция. É uma equipe forte ofensivamente. É един отбор, който е силен офанзивен. E temos trabalhado muito o aspecto defensivo e ontem fiquei bem satisfeito, mesmo com jogador a menos, já conseguimos aplicar bem alguns conceitos que temos trabalhado. Много трябва да работим още в защитна фаза. Вчера особено отбора игра много добре в защита и дори след изгонването на нашия играч, те пак много добре седяха позиционирани. Аз съм много доволен от тяхното представяне. Искате ли да придобиете представа от съперниците? Първо да започнем от Crusaders, който е най-важният съперник за Шампионска лига, а след това и за преките конкуренти във вътрешното първенство. Então, você já conhece os nossos adversários, o Crusaders, e também os nossos adversários aqui no Campeonato Búlgaro, como o Levski, como o CSKA, os times fortes. Hoje em dia, nenhum profissional pode dizer que não conhece, porque as facilidades tecnológicas permitem tudo. Já fomos ver o Crusaders, óbvio, e já temos informações e vamos nos preparar. Primeiro para o jogo da Supercopa. Първо ще се подготвим за матча за Суперкупата, но ние вече, както футбол е развит, имаме анализи, имаме достъп до всякакви данни и анализираме всеки един противник, както анализирахме и Crusaders. Искате ли още нови футболисти в Лудогорец и имате ли нужда от такива? Се пресида до жогадорис ново. Cheguei, estou conhecendo agora os jogadores, demos oportunidades a todos aqueles que estavam lá de jogar, exceto o Anton e o Dragos, mesmo os mais novos jogaram,
Vamos com calma pensar naquilo que pode ser melhor. Все още опознавам играчите. Дадох на почти всички възможност да играят. Тези, които не играха, са Драгош и Антон. И по-малко играха децата, но всеки един трябва да получи възможност и после това ще говорим. Лудогорец е един въпрос от мен. Лудогорец е най-успешният български отбор в последните години. Само, че всички успехи на отбора са свързани с български треньори. Чужденците не успяват много. До каква степен го притеснява това? Ентал, този сусесо, толкова му трябва да българо. Но се тел преокупава, поради този сусесо ще бъде му трябва да българо. Няма пергунта страна. Амиго, се оля по трас, про мия трајатуарија, не тем порке ме преокупа към абсолютаменте нада, а не се дезинволвил ме трабајо. Като погледна назад в живота си, не мога да бъда притеснен за абсолютно нищо и съм абсолютно даден на работа си в момента, тук и сега. Até porque eu não estou competindo com ninguém. Quem compete é a equipe com seus adversários. E outro, que eu não estou competindo com ninguém.